каза, ти няма да се сипеш неделя. Никакъв будилник, никакъв кактус, никакъв нищо. Щом така правиш, нито будилник, нито кактус, нищо. Щом така правиш днеска, утре няма кактус и будилник. Разбира? Айде, папа. И утре няма будилник и кактус. Да? Неделя шо? Да? Неделя какви? Как? Днеска ще видя. Неделя шо? Обичам те. Обичам те, Веси. Обичам те. Помощ! Той! И тръкаш. Айде, плани! Събът. Обичам те. Ще разгола. Искам ще разгола. Ще разгола, ще стане страшно. Чакайте. Ще изпрати ли на полицията какво прави? Аз много отдавна тук. Много те обичам. Кога стани? Утре обичам. Ей, мама! Нано бъд. Виж какво прави. Неделя. Много те обичам всичките. Така ще лежа в стенята. Няма да повече да се разговарям. Така. Обичам те. Така като... Аз обичам как и те. Ето. Много те обичам.